Оля, амигос! Добре дошли в Канкун! Днес, както сте видяли от заглавите на това видео, ще си говорим на една много готина тема, а това е как да пътувате сами. Това е тема, на която аз се чувствам доста вещ, тъй като съм преминавал през абсолютно всичките фази на това да пътуваш сам, да си сам, да ти е самотно. И много ще се радвам да ви споделя моя опит до сега, така че и вие да прекрачите една такава граница във вашето съзнание и да се чувствате много по-уверени и комфортно със самите себе си, което в живота ще ви отвори изключително много врати. Искам да започна с това, точно каква е моята история и как аз започнах да пътувам сам. За първи път заминах на 20 години, за 20 ми рожден ден в Френската ривиера. Тогава много ми се въртеше в главата, че искам да си отворя нови врати, искам да се чувствам много по-уверен в себе си. И единственото нещо, което така ме вълнуваше, беше пътуването, но нямаше с кой толкова да искам да пътувам и това си казах, че трябва да го направя сам. Обаче към този момент все още не знаех как да пътувам сам, но си казах, трябва да го направя, трябва да отида поне веднъж сам да видя как ми е. И го направих. Заминах във Френската ривиера и трябва да си призная, че първият ми път със сигурност не ми беше толкова комфортно, чувствах се изключително странно, направо не се понасях кожата си, какво правя сам на майната си и цялото нещо ми се струваше изключително странно, сякаш табу. Но после продължих да го правя просто защото имах страхотното любопитство да разбера това докъде ще ме докара, защото вярвах, че няма да остана само с едно чувство от това, че се чувствам сам и пътувам сам, а си знаех, че това ще ми отвори изключително много врати. Преди да замина, един съвет, който мога да ви дам сега, е първото нещо, което трябва да направите. Първата стъпка е да започнете да излизате сами във вашия град. Това може да бъде кафе, може да бъде ресторант, може да бъде кино, каквото пожелаете. Просто трябва да се изкарате извън комфортната ви зона и нещата, които по принцип правите с приятелите си, просто трябва да се научите да имате удоволствието да го правите сами. Това е първата стъпка и повярвайте ми, даже може това да се усеща много по-дискомфортно, отколкото от това да пътувате сами, тъй като докато пътуваш сам имаш 100 000 други неща, за които да мислиш от това дали си самотен. Но смятам, че първото нещо, което трябва да направите е да отидете просто на едно кафе сами и да видите как се чувствате. Много хора не могат да започнат да пътуват сами, защото имат страх от това, че ще бъдат сами някъде далеч, че те отговарят единствено сами за себе си. Ами искам да ви кажа, че аз до ден днешен имам страх докато пътувам, защото наистина не знаеш какво може да се случи и ти отговаряш сам за себе си. Но бих го обяснил доста простичко. Не е нужно да сте безстрашни, а просто да сте смели. Просто трябва да имате тая настройка в главата си, че каквото и да се случи, вие ще се оправите. Аз много често и с времето става по-лесно с пътуванията, често се връщам назад в спомените си, казвам, ето тук се оправих, там се оправих. И аз съм попадал в страшно ненормални ситуации, като например тайфун, земетресение, каквото си представите, минавал съм го чисто метеорологично. И се връщам назад и си казвам, ето аз се оправих сам. И това създава изключително огромна увереност в самите вас. И наистина ви го препоръчвам, просто това много ще ви освободи от собствените ви граници. Покрай страха идва и тревогата, така нареченото anxiety. Anxiety-то всъщност е нещо много просто и то е самозащита. Бих го обяснил така. Вие търсите отговор на някакъв въпрос, който сте си задали. Ние хората постоянно си задаваме въпроси и търсим решение на проблеми. Когато не може да намерите отговор на някой въпрос, започва anxiety-то. Замислете се, когато сте се чувствали тревожни, че всъщност винаги е било породено от това, че не сте можели да си отговорите на някакъв въпрос. Например, кога ще дойде сметката за тока края на месеца, колко ли ще излезе и не може да си отговорите. И това вътрешно започва да върти, защото не може да намери отговор и то може да е тотално подсъзнателно. Това е просто самозащита, ние просто сме кодирани така и организма просто опитва да ни каже, че ние трябва да се пазим от нещо. Просто трябва да сте много рационални, когато имате някакъв въпрос, на който не може да си отговорите. Просто трябва да го разцепите. Какво мога да направя аз в тази ситуация? Мога ли да питам някой друг да ми помогне в тази ситуация? И просто да си го упростите максимално. Имайте предвид, че когато пътувате сами, това не означава, че трябва наистина напълно да пътувате сами. Вие може да срещате страшно много хора и ето, например, аз много често спя в хостели, защото в хостелите имат други соло бекпекърс, хора, които пътуват сами. Повярвайте ви, вие не сте единствените хора, които пътуват сами. Има много други като вас. И на такива места е много sociable, понеже всички спите на едно място, той е като лагер.
И хем си спестявате пари, хем има гледната точка на това, че има социалния контакт, който може да създадете там. А нещото, което е най-важно, когато си млад, е да създаваш контакти. Това е най-valuable нещото, което всеки млад човек трябва да има. Давам ви прост пример. Запознах се преди 2 години с едно момиче, тя е испанка, в Филипините. Буквално си говорихме примерно 10 минути, разменихме си инстаграмите и 2 години по-късно ми пише, че ще пътувам с нейната авиакомпания, понеже тя е стюардеса. И тя ми каза, няма проблем, ще те апгрейдна на най-добрата седалка. И пътуването ми до тук бях на по-добра седалка. Може да изглежда нещо толкова малко, но не знаете живота в каква ситуация ще ви постави. Едни от най-добрите ми приятели буквално са хора, които съм срещал докато пътувам и до ден днешен се чувам. Единствено проблема ни е дистанцията, тъй като повечето сме от най-различни краища на света. Но все пак е прекрасно да имаш приятели от различни светове, различни перспективи. Това изключително много те обогатява. И последното нещо за хората, които са сингъл, аз също дейтвам. Например, понякога се случва естествено, понякога си пускам дейтинг аповете и съм срещал страшно много готини хора. Показвали сте ми супер готини места, понеже нали са locals. Места, които сам не можеш да намериш като турист. И все пак, нали знаете, има и друг начин да опознаваш света. И като цяло това е нещо, което аз обичам да правя. Естествено, винаги трябва да сте бдителни. Трябва да преценявате какви са хората, не може да се предоверявате напълно. И това е, надявам се, съм покрил абсолютно всичко в темата. Ако има нещо, което съм изпуснал, ще се радвам да ми пишете в коментарите и да си направим една дискусия заедно. Ще се радвам да отговоря на всеки смислен въпрос. Поздрави от Канкун, оставям ви, защото вее толкова много, ще ми отвее главата направо. Чао!